На 21 февруари започват новините на телевизия Видин с мен Красимира Кръстева. Здравейте, уважаеми зрители! В началото нека видим по-важните събития на кратко от четвъртък. В ВИК отрасъла на Видин ще бъде реализирана инвестиция за над 25 милиона лева, обяви министърът на регионалното развитие и благоустройството Петя Аврамова. Председателят на Националния съвет на БСП Корнелия Нинова бе във Видин за участие в срещата с кметове на малки населени места. Областната епизоотична комисия набеляза мерки срещу разпространението на морбили и на африканската чума по свинете. В Видинска област предстои да бъде реализирана една от големите инвестиции за над 25 милиона лева в отрасъл ВИК, подчерта при посещението си в нашия град министърът на регионалното развитие и благоустройството Петя Аврамова. Тя отчете, че през последните две години в региона има сериозен напредък в подобряването на енергийната ефективност, кадастъра, трансграничното сътрудничество. Ето и подробностите. Разработването на регионалните прединвестиционни проучвания е приключило в 14 области в страната, сред които и Видин, посочи министър Петя Аврамова. Това е предпоставка през 2019 година да стартират инвестиции и модернизации на ВИК отрасъла с над 1 милиард и 200 милиона лева по оперативна програма «Околна среда». Като конкретно за област Видин, прединвестиционното проучване предвижда инвестиции за около 25,2 милиона лева и проектът включва реконструкция на 1,5 км главен канализационен колектор в град Видин, реконструкция на 15,57 км довеждащи водопроводи от помпена станция Слънотрън до град Видин. Очаква се през месец март ВИК Видин да внесе формуляр за кандидатстване в Министерството на околната среда и водите. Петя Аврамова подчерта значението на пътната инфраструктура за развитието на региона. Данните показват, че през последните години в пътната инфраструктура на Видинска област са инвестирани близо 31 милиона лева, с които са рехабилитирани около 60 км пътища, укрепено е свлачище, извършен е превантивен ремонт на пътни участъци. Близо 119 км нови пътища от републиканската мрежа ще се изграждат през 2019 година. Като индикативната стойност на тези обекти е около 1 милиард лева. Финансирането е със средства от националния бюджет, оперативна програма транспорт и транспортна инфраструктура и механизма свързана Европа. Оперативна програма «Региони в растеж» се изпълнява с добри темпове, подчерта министър Аврамова. Към момента в страната има близо 550 договора в стотици населени места, свързани с подобряването на градската среда, на транспортната, пътната, образователната и социалната инфраструктура. До момента има сключени в област Видин 15 договора за почти 37 милиона лева, от които вече са изплатени 16,5 милиона. Проектите на общини са 12 на стойност 34,7 милиона лева. Министерството на образованието и науката и Министерството на здравеопазването имат 3 проекта на стойност 4,3 милиона лева. Значителен е броят на изпълняваните проекти по програмите за трансгранично сътрудничество. До момента в областта по програмите за териториално сътрудничество се изпълняват 42 проекта. В областта на опазване на околната среда, развитието на туризма, туристическите продукти, подобряване на образователна среда и други на стойност близо 21,9 милиона евро, от които близо 8,5 милиона са за партньори от област Видин. Засилен е интересът и към програмата за енергийна ефективност на многофамилни жилищни сгради. Със средства от Националната програма за енергийна ефективност в област Видин се обновяват 22 сгради, от които 16 вече са завършени. В община Видин 2 са в процес на изпълнение, 4 на етап обследване, 8 вече са обновени, 6 блока са обновени в община Белоградчик, а по един в общините Димово и Кула. В Видинска област са установени общо 17 нередности по изпълнявани проекти, коментира министър Аврамова. Тя добави, че наложените финансови корекции са в минимален размер,
214 000 лева. Не сме съгласни да бъдем съучастници в правене на законодателство, което нарушава конституцията и законите на страната, и отказваме да участваме в задкулисни договорки, каквито видях в нощта на гласуването на изборния кодекс. Това заяви днес във Видин председателят на БСП Корнелия Нинова. Тя бе в града ни по покана на Сдружението на кметовете на кметства. Неговите членове настояват жителите на малките населени места да имат възможност сами да избират кметовете си. Председателят на БСП Корнелия Нинова определи като неверни слуховете, че левицата е напуснала парламента заради това, че не желая да участва в ратификацията на договор за присъединяване на Северна Македония към НАТО. Отказваме да участваме в задкулисни договорки, каквито видяхме в нощта на гласуването на изборния кодекс. Излизайки от парламента, полагаме усилия да го спасим, защото това, което се случва вътре, е всичко друго, но не е истински парламентаризъм и законотворчество. Ние имаме решение да напуснем парламента заради това, че там се погазват законите на страната, заради това, че ви отнеха политически и човешки права, правото на свободен избор, заради това, че ви отмениха правото да гласувате преференциално, заради това, че не искат да изпълнят закона да се избере нова ЦИК и така нататък. Щото се отнася до ратификацията, ние в комисии винаги сме подкрепили тази ратификация и винаги сме заявявали позицията си за влизането на Македония в Европейския съюз и в НАТО. Ако условията ни бъдат изпълнени, ще се върнем в парламента. Или парламента трябва да се превърне в място, където хората, които куват законите, ще ги изпълняват, или просто той е изчерпан като съдържание. Но няма да влизаме или излизаме заради един или друг закон, допълни Корнелия Нинова. Поставили сме условията, не са партийни. Те са национална кауза. И затова се срещаме с всички партии, сдружения и така нататък. Днес очаквам тук да има и кметове от различни партии. Това е въпрос на конституция, на демокрация, на изборни права, на свобода да можете да избирате свободно и никой да не ви подменя гласа. Така че ние поставяме тези въпроси много по-високо от партийните си, от личните си интереси и от един или друг закон конкретно. Нинова коментира и разпределението на държавните финанси на общините. Финансирането на малките населени места. Това е един сбъркан модел на бюджетна политика спрямо местната власт, който тръгва отгоре надолу. Първо, както знаете, с постановление на Министерски съвет извън бюджетна процедура се разпределят милиони по решение на еднолично на премиера Борисов. Изнесохме пред вас информация за разпределените пари в общини на ГЕРБ и на ДПС. А това са парите събрани от всички българи, които отиват само в общини на ГЕРБ и на ДПС. 88 общини с население от 1 милион и 300 хиляди българи са без нито един лев финансиране чрез тези постановления. Това е сбъркания модел горе на високо равнище. Оттам нататък той се пренася надолу. Общинските кметове не осигуряват финансиране на малките населени места и по този начин хората в тях са лишени от пътища, водопроводи, училища и други неща, които са нужни, за да живеят нормално. Тези грешки не могат да се поправят на парче. Това трябва да се промени модела на финансиране. А той е промените в закона, които и днес ще обсъждаме, с които да се задължат общинските кметове да осигуряват делегирани бюджети на малките населени места и да седнем да обсъдим най-накрая истинската децентрализация в държавата. Това означава част от събраните данъци по места да остават там, защото те са събрани от хората, които живеят там и е редно да останат, за да могат да им помогнат те да имат по-добра инфраструктура, училища, детски градини и така нататък. А не от цялата страна се събират парите в бюджета и някой последно лично и субективно решава къде да отидат тия пари по политически и партийни причини. Този модел искаме да променим кардинално. Положителен резултат на африканска чума по свинете стана повод да бъде свикана областната епизодична комисия във Видин. Болестта е констатирана при дива свиня в землището на град Девня, област Варна. На заседанието бяха набелязани превантивни мерки с цел недопускане разпространението на заболяването и на територията на Видинска област. Настоящото заседание се свиква във връзка с обявения първичен случай на болестта африканска чума по свинете. Случай е регистриран в община Девня, област Варна. И на основание издадена заповед от изпълнителния директор на Българската агенция по безопасност на храните,
Целта на заседанието е да набележим мерки за недопускане на заболяването на територията на нашата област. Африканската чума по свинете е проблем, с който Румъния се опитва да се справи близо една година. Заболяването е в такива мащаби, които не дават сигурност, че няма да навлезе и в нашата област. В северната ни съседка има около 1600 огнища на болестта, а убитите диви свине и унищожените прасета в промишления сектор са над 200 000. Ние се опитваме, че всички действия, които ни се налагат като заповеди, като мерки, като обучения, да не се случи това, което го виждаме отсреща. През изтеклия ловен сезон са отстреляни и дадени за изследване със съответно по процедура по Изпълнителната агенция на горите с стикери и са обнародвани съответно в страницата на БАБ. Това са за Видинска област 568 бройки отстреляни диви прасета. Това никога не е било, аз не помня в годините, не сме ли повече от 280-300 бройки, които да са дадени при нас за изследване. Всичките са отрицателни за африканска чума по свинете. Имаме две положителни за трихинела. Месото е иззето, съответно уведомени са хората с подпис протокол и процедурата по предоставяне и изгаряне на екарисаж. В областната дирекция по безопасност на храните работят и по сигнали на граждани. Последните са от селата Гомотарци и Боровица, където диво прасе е навлязло в частен двор. Взетите проби за африканска чума са отрицателни. За домашни прасета подадени сигнали, имаме сигнал в квартал Нов път, където се оказа диагнозата розеопатия с червенка, която екипа го посети и съответно нещата са оправени там. Въртоп, аутопсия имаме на внезапно умряло прасе 100 кг, отрицателен резултат. Воднянци също с подобна клиника, оказа се еденна болест. Слана бара умряло прасе, внезапно аутопсия, отрицателен резултат. Това са сигналите, които ние сме реагирали, които сме получили съответно след кампанията, която проведахме при предишната областна епизоотична комисия. По информация на Българската агенция по безопасност на храните, в България има около 1 милион и 200 хиляди свине, диви и в промишления сектор. Проблем обаче остава контролът при прасетата, отглеждани в обекти тип заден двор, а заболяването е изключително сериозно, подчерта доктор Велков. Тежко заболяване, което се нарежда с африканската чума по свинете, с шапа по преживните животни и шарката по овцете, чумата по дребните преживни. Тези заболявания са най-тежките икономически загуби, които могат да нанесат на всяка една икономика, без значение тя дали е малка като България или голяма като Германия, Белгия и така нататък. В България има две зони на заболяването – инфектирана и буферна. На заседанието бе приета заповед на областния управител Албена Георгиева, с която се определят буферни територии в нашата област. Зоната е с дължина 12 км по поречието на река Дунав, която включва 35 населени места от общините Видин, Ружинци и Димово. Част от превантивните мерки са следните. Забранява се придвижването на свине, като се разрешава само придвижването на свине от индустриални ферми и ферми тип А. Де факто фермите, които имат мерки за биосигурност, придвижването на свине до същите ферми, до индустриални и тип А и до кланница, но вече при определени условия, всяко едно намерено диво умряло да се вземат проби да се изпращат за изследване, от убитите също да се взимат да се изпращат. Забраняват се провеждането на пазари и изложби за свине. Превантивните мерки и всичко, което трябва да се знае за африканската чума, е описано в листовки, които ще бъдат разпространени от кметовете на общини до кметовете на населените места. Мисля, че до този момент сме се справили с съвместни усилия, но въпреки всичко аз винаги съм апелирала към нашите съграждани, особено по малките населени места, където са предимно възрастни хора, при най-малкото съмнение за появата на някакво заболяване, да се обръщат към компетентните институции, за да не се допуска разпространение на заболяването. Припомняме, че през миналата година в България също бяха констатирани случаи на африканска чума по свинете. Огнището бе в провадийското село Тутраканци, където бяха унищожени всички 89 свине. Областната комисия за контрол на епидемиите набеляза превантивни мерки по отношение на болестта морбили.
Медиците са категорични, че най-добрата превенция срещу нея е имунизацията, тъй като има реален риск заболяването да се разпространи в нашата област. По информация на Регионалната здравна инспекция, регистрираните случаи на заболелите от морбили в страната са на възрастни и на деца, на които не е поставена ваксина. Заболяването е ваксинопредотвратимо, т.е. всички деца на определена възраст, съгласно имунизационния календар, би трябвало да са имунизирани. И всъщност се разболяват тези, които не са имунизирани. Според критериите на Световната здравна организация, за да бъде постигнат добър имунизационен обхват, който би спрял развитието на заболяването, 95% от хората трябва да са ваксинирани срещу болестта. През последните няколко години в България процент на имунизираните с ваксина срещу това заболяване е около 92%, 92-93% за подлежащите на 13-месечна възраст, тъй като това е едната възрастова група. След това на 12 години се прави още една доза. Там обхватът през последните години е под 90%, т.е. реален е риска и реална е заплахата да се разпространи това заболяване. Регионалните здравни инспекции вече са издали предписания до болничните заведения и до общопрактикуващите лекари. Всички общопрактикуващи лекари трябва да направят преглед на имунизационния статус на населението от своята пациентска листа на възраст от 13 месеца до 18 годишна възраст, които подлежат на имунизация срещу това заболяване. Откритите неимунизирани и също така лица с непълен статус или пък неясен статус, защото има и много такива, това са най-вече мигриращи, сменящи често семейния си лекар и така нататък, трябва да бъдат обхванати незабавно с една ваксина, която е комбинирана ваксина срещу три заболявания, освен морбили и срещу паротит и срещу рубеола. Последните случаи на болни от морбили във Видинска област са от 2010 година. Само за 5 месеца тогава са заболели 370 души на възраст от 17 месеца до 50 години. Най-висока заболяемост е регистрирана при малките деца. Бяха обхванати много, 9 общини с 25 населени места, но основно около 80% от заболелите, от 370 заболели, 294 бяха на територията на община Видин и от тях пък 281 в квартал Нов път, нали, което показа къде всъщност може да се получи пробив. И ние именно към такива практики сме насочили усилието си. Около 80% от болните са били хоспитализирани. Заболяването е протекло тежко, а при 48% от болните са били регистрирани и осложнения. Осложненията бяха от страна преди всичко на дихателната система, развиваха пневмонии и бронхиолити и също така имаше осложнения от страна на храносмилателната система с диариен синдром. Какъв беше и тогава имунизационния статус на заболелите? 65% бяха без имунизации или без данни за имунизации, което означава, че са без имунизации. 30% по документи бяха с една доза срещу заболяването, което да, би могло да бъде, но въпреки това висок процент, като имунизирани с една доза и заболели, тук допускам, че би могло да има и нещо друго. Регистрация без истинска имунизация. Само за няколко дни Регионалната здравна инспекция е раздала около 250 дози ваксина. В наличност има още ваксини и раздаването им на общопрактикуващите лекари ще продължи. Бизнесът във Видин проявява най-голям интерес към процедурата подобряване на производствения капацитет в малките и средните предприятия, която е финансирана от оперативна програма «Иновации и конкурентна способност». Във връзка с тази процедура в областния информационен център са постъпили над 30 запитвания, отчетоха оттам. Процедурата позволява закупуването на машини, съоръжения и оборудване във високо и средно технологични промишлени производства. Например, на електрически съоръжения, машини и оборудване с специално предназначение, автомобили, ремаркията, производство на химични продукти, но и на такива, които са нискотехнологични, средно нискотехнологични и традиционни за нашия край, като производство на храни, напитки, текстил, облекло, кожа, мебели, както и определен тип услуги,
интензивни незнания услуги, издателска дейност, информационни услуги, далеко съобщения, научно-изследователска и развойна дейност. Имаме и такива производства във Видин, свързани с последното, което казах. Доброто при тази процедура е, че след одобрение на проект по нея, тя предвижда да се направят едно от трите неща, или да се създаде нов стопански обект, или да се разшири капацитета на съществуващ стопански обект, или да се постигне основна промяна в целия производствен процес на съществуващия стопански обект. Могат да участват микро, малки и средни предприятия, които са характерни за Видинска област. В зависимост от типа предприятие, финансирането е от 100 000 до 1 милион лева. Другата процедура, която представихме, е умения, финансирана по оперативна програма развитие на човешките ресурси. Тази процедура е насочена към квалификация и преквалификация на персонала, т.е. ако първата процедура, разширяване на производствения капацитет, предвижда инвестиции и създаване на нови производства, образно казано, втората предвижда квалификация, т.е. работната сила, да отговаря на новите тенденции, които непрекъснато и конкурентоспособността, която е характерна за целия съюз. От тази гледна точка процедурата е доста широка. Тя финансира специфични обучения, обучение за придобиване или повишаване на професионалната квалификация, обучение за придобиване на ключови компетентности, както и нещо ново, включване на безработни или неактивни лица в несубсидирана заетост при работодател след успешното завършване на обучението. Дефиницията за малко и средно предприятие в България е различна от тази в Европейския съюз, уточни управителят на областния информационен център Мариела Савкова. Това са всички категории предприятия, които нашия законодател е разделил в 4 категории. Тоест всички категории предприятия или всеки един субект, който упражнява стопанска дейност, независимо от правната му форма. Това също включва и самонаетите лица, и семейните предприятия, тези, които упражняват занаятчийска дейност също, както и сдружения или асоциации, които упражняват редовна стопанска дейност. Допустими са и неправителствени организации. Стига в последните отчети на дейността им, да е видимо, че са извършвали стопанска дейност и имат приходи от нея. Важно е да се знае, че и при двете процедури, освен безвъзмездната финансова помощ, има и съфинансиране, уточни Светомир Ценков. Важно от тази гледна точка потенциалните бенефициенти да направят така преглед на възможностите, които имат, на това, което искат да реализират и като квалификация, и като нови производства, защото тези процедури са така една съществена подкрепа определено за бизнеса и като време, има много време да се подготви проект по тях. По процедурата за производствения капацитет, т.е. за новите производства, срока за кандидатстване е 21 май, почти 3 месеца. По втората процедура умения за квалификацията на работната сила, срока е 3 май. Така като екип искам да призовем всички представители на бизнеса, които се интересуват. Нека да заповядат при нас в офиса, ние можем да дойдем и на място да обясним процедурата. 57 000 лева са отделени за ремонт и рехабилитация на улици и за облагородяване на жизнената среда в село Покрайна. Това заяви кметът на общината Огнян Ценков по време на посещението си в населеното място. Средствата са предвидени в капиталовите разходи на общинския бюджет за 2019 година, а реалните дейности ще започнат при благоприятни метеорологични условия. В три поредни години, от 2016 до сега, по програмата местни инициативи в село Покрайна е построена чешма до местния храм Света Троица, поставени са пейки и кошчета за отпадъци на централния площад и обособено игрище за мини-футбол. А ето какво се предвижда за тази година. Село Покрайна е едно от китните хубавите села, което запазва своя облик. Действително положихме всичко възможно като усилия и с кмета господин Маринов, и с Адриана, и с ваши съседи, които са идвали при мен в приемните дни, за да отделиме необходимите средства и да започнем облагородяването на населените места. Като най-голяма възможност, не че ние преди не сме го правили, защото програмата за местните инициативи по ПУДО за спортното игрище, което ще го открием в един подходящ момент, всичко това са пак успехи, които постигнахме. Но в крайна сметка сега успяхме да отделим значителни средства, като за село Покрайна бяха около 50 000 лева. И 7. 57 000 лева и те са по ваше желание, като съм запомнил улица номер 2, която
Много често ми се казваше, и тя ще бъде ремонтирана, преасфалтирана и други улици. Така ще продължим и за напред. Удовлетворен съм именно, че като кмет на община Видин, едно от нещата, което успях да постигне, е да се обединиме всички в постигането на тези важни цели за нас. Да запазиме хубавия облик на нашия край, да запазиме традициите и в крайна сметка да работиме за просперитета, за връщането на хубавите времена, които си ги спомняме от нашето детство. И показател за такова населено място е именно село Покрайно. Предвидени са и средства за обновяване на детската площадка в центъра на селото, което ще включва озеленяване и нови съоръжения за игра. Бях помолен от Адриана да смениме съоръженията на детската площадка и да го подобриме, така че винаги трябва да се дават надежди и да се поемат обещания, когато има и хубави поводи. Като кмет на община Видин поемам този ангажимент в най-скоро време да облагородиме и да обзаведеме детската площадка с нови съоръжения и съм сигурен, че сега в този хубав, прекрасен слънчев ден, а и в последствие, когато дойде пролетта и лятото, на тази площадка ще има все повече и повече деца. Покрайна е едно от най-големите населени места в състава на община Видин с благоприятно местоположение. В непосредствена близост, както до областния център, така и до свободната безмитна зона и до Дунав мост 2 и прилежащата му инфраструктура. Детска градина Зорница във Видин вече има интерактивна дъска. Новата мултимедия служи не само за забавление на малчуганите, но и за усвояването на нови знания по един лесен и съвременен начин. Вижте! Видинската детска градина е получила новата интерактивна дъска в края на миналата година от Министерството на образованието и науката. Тя е предоставена по Националната програма Информационно-комуникационни технологии в системата на предучилищното и училищното образование. В нашите образователни ситуации вече може да използваме съвременни технологии. Ние сме наясно, че в 21 век светът се развива в тази посока. Няма как да избегнем това нещо да бъде използвано дори в предучилищното образование. Вече в много училища се използват интерактивни дъски, електронни дневници, електронни учебници. Това нещо започва и в детските градини навсякъде. По този начин, чрез тези ресурси, ние успяваме да задържим вниманието на децата. И нещо много важно, децата разбират, че тези електронни ресурси и технологии могат да се използват и за учене, не само за забавление. Защото в повечето случаи на тази възраст децата използват таблетите, телефоните, смартфоните, компютрите единствено и само за забавление. Докато сега, чрез тези ресурси, които ние имаме, ние можем от сега да им покажем, че това може да се използва за учене, за получаване на информация и също така, че по забавен начин нещата могат да се получават. Няма да ни се налага да използваме само книжки, в които пишем и рисуваме, а ще може да използваме съвременни технологии, в които децата сами с помощта на писалките могат да решават задачи, могат да разместват картини. Децата с интерес наблюдават презентациите на интерактивната дъска, споделя Светлана Петкова. Нашият екип също изпита възможностите на мултимедията. Въвеждането на интерактивната дъска е част от процеса на електронното образование в нашата страна. Почти всички издателства в България, които издават помагала за детските градини, вече са направили електронни ресурси за работа с интерактивни дъски, които ние можем да ползваме. Когато изберем дадено издателство, то предоставя собствения си ресурс и
много ситуации по български, по математика, по изобразително изкуство, по социален свят, вече ги има в електронен вариант. Така че децата по много атрактивен, нов и забавен начин ще могат да научават нови неща за света. Интерактивната дъска намира приложения и в работата на детската градина по проекти, като тези финансирани по Европейската образователна програма Еразъм Плюс. Така видинските учители могат да осъществяват конферентна видеовръзка с партньорите си от другите държави в процеса на работата. И в края на емисията ни, уважаеми зрители, вижте още веднъж акцентите от днешния ден. В ВИК отрасъла на Видин ще бъде реализирана инвестиция за над 25 милиона лева, обяви министърът на регионалното развитие и благоустройството Петя Аврамова. Председателят на Националния съвет на БСП Корнелия Нинова бе във Видин за участие в срещата с кметове на малки населени места. Областната епизоотична комисия набеляза мерки срещу разпространението на морбили и на африканската чума по свинете. Такива бяха по-важните новини в четвъртък, 21 февруари. Благодарим ви, че бяхте с нас. А сега, уважаеми зрители, останете с програмата на телевизия Видин. Не пропускайте предаването Пресечна точка, което започва в 21 часа и 15 минути. От дежурният екип на емисия новини от мен Красимира Кръстева. Хубава вечер! През нощта ще има разкъсана висока облачност. Минималните температури ще са предимно между минус 2 и 3 градуса. Още сутринта от северозапад облачността ще се увеличава. Малко по-късно ще завали дъжд, в планините сняг. До вечерта валежите ще обхванат цялата страна. Вятърът ще се усили и с него ще нахлува студен въздух. Максимални температури между 6 и 11 градуса.